Радвам се, че сте тук. За мен е огромно удоволствие да ви представя духовният учител Георги Изборски и Силвина Белокойчева, които успяха да отделят време от нелеката си програма да посетят Габрово и да ни гостуват. В днешните времена все повече хора отварят сърцата си за светлината и търсят своя духовен път. Всички ние обаче се нуждаем от една светлинка, която просветява пътя ни, да ни води напред в правилната посока и нагоре. И за много българи, а и не само, една такава пътеводна светлина, бих казала, е Георги Изборски. Затова сега нека се насладим на живото му слово, като ние можем да притикнем в себе си, за да разберем докъде сме стигнали, какво можем да изчистим от себе си, за да направим място за новото и доброто и така да стигнем по-близко до светлината. Благодаря. Разбира се, ще дам думата на женския принцип на Силвина да каже няколко думи, защото това е нормално. И колкото да се правим на мъже, след 2012 година, съжалявам, че трябва да се слушаме повече жени. Това вече е доказано. Така че имаш думата и след това вече... Или да си слушаме повече сърцата. Да. Повече да си слушаме сърцата. Приятели, здравейте! Голяма радост е да сме в Габрово и наистина благодарим за тази покана. Нашата приятелка на много срещи в Пазарджик и мисля, че и преди това В София се и в София на кръга на любовта беше и всеки път казва, хайде, кога ще дойдете и ще приде това време. И като гледам тази пълна зала и си задавам въпроса. Духовен или практичен човек е габровец? Вие как мислите? И аз така мисля. Днес си направих труда да прочита малко за Габрово. Не, че нямам идея, но все пак видях в колко неща в Габрово са се случили за първи път и в областта на икономиката, на индустрията, но и в областта на културата и духа. И като се сетим и за прословутото прекрасно габровско чувство за хумор, си казвам, ето, тези хора са наистина една прекрасна симбиоза между практичност и духовност, защото иначе няма как да стане. Хората на духа са тези, които водят прогреса, които водят човечеството напред. И всъщност това е най-голямата магия, това, което духа ни е дал, или плодовете на духа, дали са някакви дарби, умения, знания, да ги приложим тук на земята и да сме полезни за себе си и за другото, или както казваме в молитвата за България, за наше и всеобщо най-висше благо. Така че много ми е приятна тая обстановка, много се радвам, че съм тук и нямам представа как ще протече беседата на Георги Изборски. Ще бъде интересно, надявам се много забавно. И ако имаме време, можем да направим и лечебна медитация накрая, защото тук сме за първи път. Но наистина е прекрасно, толкова много приятели са отивали на поканата, макар и за първи път. Следващия път, вярвам, ще бъде още по-добре. И така, това от мен за сега, като встъпителни слова. Благодаря. Ами, да се настанят най-напред. Има ли едно още? Да сега няма. Да. Не, наседнат, ако има и всичко да си е наред, защото така, това е интелигентната програма. 5 минути закъснение е интелигентност. 10 минути е необходимост. А 15 минути вече е простотия. Меко казвам. Слава на Всевишния, че ни е събрал. И му благодаря от сърце и душа, благодаря на вас и благодаря и на нас с Силвина, че сме тук, защото усещам прекрасната вибрация, която идва и обстановка. Заради това съм съвсем спокоен и може така да говоря като пред един колектив от приятели, като пред едно семейство. Всички сме, разбира се, членове на семейството на светлината. Само, че някой знае, някой не знае.
Това ни е разлика. И веднъж съм не изпитва Велико Търново в университета и ми се падат покрай въпросите, други, беше различните литературни жанрове и накрая пише виц. Какво е виц? И сега моят преподавател, аз си бях отличник, разбира се, нещо. Умно момче съм си и сега защо да го не искам да бъда скромен. И той ми познава преподавател. Вика, я ми кажи само една дума. Какво да ми изпита? Вика, що е виц? Викам анекдот. Кажи някой. Викам, сега аз знам много вицове, ама те не са така. Викам, за вашите уши. Той ми гледа така, учудено. Казвам, ще кажа нещо по-просто. Веднъж казвам, доктор минава на сутрешна визитация и почва да пита, бил в травматологията, той е щупен, он е щупен, крака, той е на стълби, той не знам на какво и ги пита. Човек от какво и стига до един габът. Лежи. Момчето така, превързано направено. И доктора пита, абе, моето момче, защо си тук? И той му каза, абе, доктор, спестих един завой. Значи такава пестеливост, че спестил един завой, колата минава настрани, ясно какво ще стане. Доктор му каза, не винаги пестенето е много полезно. Така. Значи, някои неща не може да си ги спестим. Тук това ми харесва, тази наистина пестеливост. Това е прекрасно качество на човека, включително и тази практичност. Имам едно приятелче, което е от тук, от това край и с него сме израсли заедно. Колко съм аз непрактичен и неразумен, една продавачка на подзеленчук ще ме купи, ще ме продаде 10 пъти. Ама той винаги до мене и не може така да го излъжеш. Знае какво, що и аз съм благодарен наистина на Бога, че много години бяхме си заедно. Сега вече по-не се виждам, защото той си ходи по чужбина насам натам, а пак из България. И имам друга задача. Така. И затова съм останал с прекрасни впечатления и до сега, поради тая изключителна практичност, значи човека наистина трябва да бъде вариативен в материалния свят. Но това не му пречи, разбира се, да бъде и духовен. Затова не напразно столицата на хумора, на шегата, на сатирата, кое е? А знайте, че ще ви кажа, че на небето много ценят шегата и ангелите. И самия наш Господ Бог, Великият Дух, се шегува. Ще ви кажа миналата година каква шега ми прилага, само че за мен беше леко болезнена. Да си признае. Миналата година качваме се на езерата с Силвина, там да изкараме празниците. Не съм от това бяло братство, не съм негов член, но играех панегритмия, ходих да си пия кафето. Прекрасно е, чудесно е, но някак, ако бях влязал вътре и казвам, че съм негов член, щях да бъда в кафес. Аз не искам да съм в кафес, не искам да съм в някаква организация. Най-хубаво е птицата да си лети навън. Дори и в златна клетка да я сложиш, е клетка. Така, по същата причина, беше 16 и 16 август, на 17 имам беседа между двете хижи на един хубав бир и тя беше изключителна беседа. Наистина беше така основополагаща. И на 18 е генералната репетиция, играе се панегритмия, бели дрехи, всичко и на 19 вече е пиковия момент. Вие всичките знаете. 19, 20 и 21 са празниците на събора, така да се каже, на Бялото братство или учебната година. На 16 слизаме ходихме до лагера на Бялото братство, слизаме от старата хижа към новата и точно по средата на пътеката нещо като че ли ме бутна, една скала, един голям камък, така се ударих десния крак, че искри ми изкочиха от очите и такава болка беше силна, почва да куцука. Още оттам. Той беше топло, отидох до новата хижа, където живеехме на палатка до реката и по-натам край. 10 качки болезни, 10 качки
Добре. Мълча си. Юда веднага благодаря. Викам, благодаря Господи, има за нещо, но не знам за какво. На другата сутрин ми каза. Синко, трябваше ти сложа една юздичка златна, понеже като те знам колко си непослушен, ти щеше да отидеш да играеш паневик, нали? Викам, да. На Петото езеро. Щеше да ходи всеки ден до лагера горе на Белото бърство. Да, щях да хода от новата до старата хижа. Заради това. Нито ще ходиш на горе, вика, на старата хижа, нито ще ходиш да играеш паневик. Аз съм те пратил долу само да разнасяш моето слово. Нищо друго. Ма както? Ами така. И заради това ти служих златна юзда. И аз викам, това е юзда. Той вика, юзда, ама е златна. Аз викам, златна, ама е юзда. Значи, ето шегата и ето двете различни мнения. За мен е юзда, нищо, че е златна. Обаче небето вика, юзда сме ти сложили, ама е златна, радвай се. Така. И наистина ме воля 45 дена, така много яко, докато една много добра чекачика, свестна жена, ми го намести и каза, как не си го изпочупил, а само си разместил, отстрани тия малките костици. Така, както и да е. Това чисто и просто беше за въвеждане и гледната точка. Още нещо исках да кажа, аз това го казах и там на планината, сега ще го кажа и пред вас, за роднинството, което е по плът и по кръв. Точно там беше, когато казах, че роднинството по плът и по кръв, ако не е подплатено с приятелство, тъй като приятелството е най-висшата форма на общуване на земята, дори по-висша от тъй наречената любов и семейни отношения. Защото не говоря за божествената любов, говоря за земната. Приятелството е на по-висша степен от земната любов, защото земната любов е харесване, нали, така, понасяне, обаче не може да се каже, че е истинска любов. Аз съм го написал в книгата Великия трепет и който я прочете, ще разбере за трите вида любов. Човешката, ангелската и божествена. И така. Казвам, че по принцип няма и много близки отношения, дори с баща ти, с майка ти, брат ти, сестра ти, ако не сме и приятели с тях. Тъй като една жена идва при мен и вика, с дъщеря ми не мога да се понася. Дъщеря ми иска да ме пребие, нито ме пуска, аз вика ходя и вика чисти апартамента, дава ми пари, гледам я, нали съм я родила, тя вика махай ми се от очите, не искам да те виждам. И когато не се виждаме 2-3 седмици, и тя спокойна и аз. Аз пак отивам. Защо? Защото съм и майка. Добре, ти си майка, ма ти не си и приятел. Тя живей си с приятелките, живей си с съседите, живей си и ти. Ако те покани, да. Ако не, нямате нищо общо. Ма как няма нищо общо, бе? Къв? Няма такива работи. Нямате нищо общо, бе. И в това съм убеден. И точно така казвам, нали, обажда ми се, намерила ми по някакъв начин телефона и след една седмица ми се обажда една жена и вика, господин Изводски, вие ме спасихте, успокоихте ме, защото, вика, бях стигнала до ръба на лудостта. И аз питам, защо е моето момиче? Не знам на каква възраст. Тя казва, майка ми лежи и не е добре на легло е, вече е пътничка, тя ще си замине. Обаче като отида още от вратата, вика, махай ми си, каквото възглавница хвърля, вика, по мене, каквото дограби около леглото, защото не може да стане, тя е парализирана. Вика, махай се, с брат ми понася, мене не. Обаче аз съм и дъщеря, тя ме е родила, вика, синовни чувства, отивам да гледам това, онова, като отивам, тя стане по-зле, а и на мене ми зле. Обаче като чух, вика, вашата беседа на Рила, ми светни изведнъж. Ми щом не сме приятелки, значи ние нищо не сме. И спрях да ходя и тя се успокои, брат ми само ходи да я гледа. Не аз. Ме вика вие и вика сега съм спокойна, защото разбрах. Аз и казах така. Викам, слушай, когато това беше 4-5 месеца по-рано, инструкция имам от 9-то да започвам да говоря, че роднинството по плът и по кръв намалява с минаването на времето и трябва да си гледаме повече приятелските отношения. Исус го е казал черно на бяло преди 2000 години.
Идват и казват неговите ученици, майка ти, братята ти и сестрите са отпред и искат да те видят. И той казва, охо, тя? Не, моите братя, майка ми, сестрите ми и братята са ми тука, които ме слушат и които вървят по моя път. Който не върви по моя път, значи не ми е родин. Никакъв не ми е. Приятелите и апостолите са по-близки. Не че не е зачитал родинството. Той чисто и просто го е засилил, така казал е по-грубо, за да може да им светне нещо на онези, които го слушат. Значи го е казал преди 2000 години. Евреите много държат за родинство. Знаят си 10, 20, 50 колена напред, кой откъде идва и непрекъснато. Но духовният човек наистина държи, интелигентният, който е, за приятелството повече, отколкото ако не може да се разбира с роднини. Всеки един от нас може да си помисли и да си каже, абе с този братовчет се разбирам и имаме приятелски. Имам още 5 братовчета, с тях не може. Не може да се разберем. А пък да не говорим какви неща станаха, когато дойде тъй наречената демокрация, като разбира се беше и хубаво, и не чак толкова, обаче и започнаха делбите. Значи, казвам ви истински случай, който съм чул от един човек, и той каза така. Имаме ни съседи, където сестрата съди братци за 5 буркана туршия, че е измъкнал от мазето, а те делят къщата вече. Майка им се минала преди това баща им и къщата. И сутрин отиват в 9 часа и почват да делят каквото има и накрая ще я разделят. Нали? Официално да мине през съда. И ви като отива една сутрин по-рано, 9 без 15, влиза в мазето, дига 5 буркана един плик и ги слага, обаче съседката вижда, идва сестра му и тя й казва. Той измъкна, вика, ходи му вижда в багажника на колата. Багажника отключен, тя диги. Вика, на 3 съдебни инстанции се съдат за тия буркани. Това е абсолютен истински случай. Нали са расли заедно? Нали са брати и сестра? Какво роднинство може да има по плът и по кръв? Никакво. Никакво. Пак казвам, тая жена, която ми се обади и каза за майки, вече че се успокоила, викам, аз виж какво. Искам нещо да ти кажа. И она, която казваше за дъщеря си, ама дъщеря ми, аз трябва да отида там, аз трябва да се грижа. Нищо не трябва. Ма тя ми е дъщеря, аз съм я родил, нищо не си родил. Ти си инкубатор. Децата са на Бога. Ако Господ не искаше да имаш деца, нямаше да имаш. 1000 години до свършека на света щеше да видиш дечица през скрип макарон. Но това е Божията воля. Той ти ги е дал. Обаче като не можеш да се разбереш, чета аз, обръщам най-случайно, аз не чета вече толкова много книги. Едно време съм чел достатъчно. Чета книгата Второто пришествие от учителя Бенса Дунал. А какво правя? Отварям на някоя страница и чета едно изречение. През 9, през 2 класи сета. Отварям и там пише така. Най-късно след 200 години роднинството по плът и по кръв ще изчезне и ще остане само приятелството. Приятелството и разбирателството по дух. 100 години, откак е писана книгата? И повече. Значи втората стотица тече. А там пише най-късно след 200 години. Значи може и след 120. Да отихва. Това не казвам да се откажем от родините си, от баща си, от майка си, от приятелите си, от децата си. Не! Ние трябва да бъдем приятели с тях. Но ако ти виждаш, че това какво е, пак казвам така на една хубава дама, която иска да обсеби сина си и да го вкара в златната клетка. И аз си казвам така, виж какво. Искаш да вкарваш момчетето в златната клетка, тук има зранца, има водичка, ама ти го вкарваш в клетка, нищо, че е златна. А той иска свободно, иска свобода. Ти го тормозиш, ти искаш да си командир, ти искаш да си масло над водата. Ма как може би то на 30 години мъж? На 30 години? Значи, Джон Кенеди стана толкова на 32 години президент на една най-голямата и най-мощната държава в света, на Съединените американски щати. И той става за президент. А ти детенцето, да, детенцето аз да видя. Как детенцето, бе, остави го този човек да диша. Ти всеки Божи ден над него. Като си избере някоя дама, не, тази дама не е твоята. Не е твоята дама, ама това е твоята тип. Той ще живее с нея.
Тя може да е жената на живота му, принцесата на сърцето му. Защо, питам аз, му се мешиш в живота? И той смени една, втора, трета. Накрая, защото майка му дава тон за живота. Той ако беше поне колкото малкото ми пръще дивак като мене, ще додаде по масата. Сега вече не, защото съм кротен, ама едно време, майка ми за косата и навън. Ако само толкова каже против жената на сърце. Ето. Но не са всички такива. Те са кротки, чупат ръце и слушат. Човек по някой път трябва да бъде и не послушен. Така. Преминавам към една друга тема, много интересна, която тази сутрин ми дойде. Тази сутрин ми дойде нещо, защото всички искаме да бъдем здрави, богати и щастливи. И нещото, което е наистина по-голяма част, 99% е у нас. Има 1%, който е Божия процент и който се казва златния процент. Когато Бог се съгласи, дава го и всичко става точно. Но ние 99 пъти трябва да сме положили усилия и той накрая прави нещата до 100. Помислих си скоро, един ми каза: Георги, ти знаеш ли, че има едно нещо, което лекува много болести, и вика: ти как лекуваш стаховата невроза, която непрекъснато се обаждат хора? И викам: аз си бях свидетел така. Доста хора съм излекувал, но не всички, защото нямам разрешение да лекувам по-отделно. Но викам, знам наистина един лек за стахова невроза, който са го използвали хиляди години. Аз използвам, викам, не. Чисто и просто правя един сеанс на човека, има свидетели, дали е в Германия или в Съединените щати, няма никакво значение. Минава му стъха и излиза да пазарува. Иначе не смее да излезе. Но викам, ако е отворена душа и ако има вяра. Ако не, просто не му изпращаме енергия. Живеех някога в Добруджа при един хазаин. С един друг приятел бяхме учители в едно село. Нашия хазаин беше касапина на селото Колач. Палач. Сега казвам палач и ми звучи добре. Когато преди 10 години ме питаха защо съм станал, аз може би 15 години съм ги била, съм вегетарианец. Защо съм вегетарианец, аз казвах: ами вижте какво, за да бъда много здрав, да не боледувам от нищо, вегетарианците са изключително здрави хора, повече. Това не значи, че като си вегетарианец си обязателно добър човек. Може да си вегетарианец и ако не си добър, ще си болен. Две мнения няма, 1000 на 100. Но викам аз. Сега вече казвам, като ме питат. Не искам да участвам в световното престъпление, наречено убийство. Да дори на животни, учители ги казва на нашите по-малки и по-неразумни брати. Аз казвам в този случай и се сещам. И аз тогава хапвах месо, разбира се. И съм имал всички видове меса, които той ги носеше. Конско, магалешко, правеше значи луканка от всички. Нямаше нещо, което вика касапско право. Отивам, аз съм касапина, взимам част вика от животните убийството и си го нося вкъщи. И той каза така: на много животни, от телета, които са, само телета, или крави, 100 или 200 или 300 дойки, не знам, има, казва, изглежда в черния дроб или между жлъчката и черния дроб, вика, се образува едно ядро като сгъстена трава. То се казва реза. Тая реза, вика, едно топченце, което го има и като го извадиш, вика, най-вече като го изпие един човек, който е уплашен, едно дете.
обикновено тогава си ги давали на деца или на възрастни човек, страха му минава. Но вика, може да се ползва и за друго. За други болести, но не кой знае колко за всички, а ти само за психически болести. Ми вика, и аз го питам, Хазайн, Баилия се казваше. Хазайн, я кажи, ти като вече отложиш животното и го видиш тогава ли? Да, вика, аз обикновено търся. Но вика, мога да го познаваш ни като го въвеждаме в кланицата. Как го познаваш, бе? Животното плаче. На 100 крави, вика, или телета, щом плаче, вътре има реза. Не плаче ли, няма реза? Ма вика, това после го установи. Отначало, вика, винаги преглеждам до черния дъл, дали има. Между жъчката и черния дъл. Той казва, че трябва. По-това. Така. Животното плаче. Той е на по-висше ниво, той е духовно. Той разбира много повече от другите и другите усещат. Аз ще ви кажа, че веднъж едно младо момченце, колкото Стилянчо, седи вътре и ми вика, Георги, знаеш ли, че с баща ми отиваме на една овощна градина имаме. Обаче тази овощна градина нещо кърне, така не може да расте и той вика, да отидем да окопаеме, да белосаме, вика дърветата, да им сложиме тор и така нататък. Точно от другата страна на улицата, тя вика около 5-6 декара, има месокомбинат. И аз стоям с баща ми да работи. Почваме, вика, да чистиме, режеме клоните. По едно време, вика, докараха един тир телета. Вкараха ги в двора и на едно заградено място и после, вика, ще ги вкарват точно в кланицата. Като започнаха да мучат тия телета жално, милно, вече знаят, сърцето ми щеше да се пръсне от мъка и след половин час казах на баща ми, работи си, гледай си, станах и си заминах. Някой ми разказа следната случка, чел ли е, видял ли е, Силвина знае. Карат на една кланница един бик и преди да го въведат, вътре бика пада на колена и почва да плаче. Много, сълзите като очите. Те хората се стъписват, дето го водили, спират какво да правят, що да правят, казват, новината се разпространява, те отменили му смъртната присъда на бика и на други ден се явява един богат човек и казва, колко струва бика? Толкова. Ето ви парите, взима го, дава го на някакъв селски стопанин и му казва така, аз ще ти плащам да го гледаш докато е жив и ще го погребеш като човек. Какво чета при учителя Бениса Донова? Животните трябва да живеят докато умрат сами и да се погребват като хора. Млекопитаещите, това се отнася крава, затова е свещено животно в Индия. Кон, камила, а пък от дивите животни това е благородния, големия, хубавия елен с огромни рога. Той е на тази висша степен на съзнателност, защото от тия 4 животни, когато се инкарнира душата, душата вече преминава в човешко тяло. Тя е безсмъртна субстанция от Бога. Ядях месо, но пасях на баба ми. Козите, имаше 2 кози. И козлетата, които ги раждаха, един-единствен път си позволих, баща ми пъхаше непрекъснато. Хапнах една хапка. Никога не ядях от тях. Аз ги обичам. И от големите кози, като ги колех. И тръгна ми тук, стигна, върнах обратно и не можах да преглътна зала. Разбира се, майка ми и баба ми бяха много религиозни и у нас всички пости се спазваха от там до я. И аз леко станах вегетарианец. Но по принцип сега, ако иска човек да стане вегетарианец, ще го замести, знаете ли кое? Хубавия сусам. Сусамовият тахан. Оня доктор да дойде при мен и да ми каже, има 20 незаменими аминокиселини и 8 абсолютно незаменими, от които цялата медицина, която е натрупана, казва, че ги
Те се държат само в месото. Да. Ама не. Най-простото малко сусамово зранце съдържа абсолютно тия 8 незаменими аминокиселини за нашия организъм. Това, ако го знаех преди 15-20 години, тогава пак леко минах към вегетарианството и веганството, но ще да мина още по-леко. Защо човек се отказва? Ще ви кажа. Човек се отказва да тръгне вече по хубавия път към светлината и да запази свежо и младо тялото си и да го направи безсмъртно или много дълголетно, което е така, и ще дам пример, само защото има по-слабичка воля. Тъй като, когато станеш вегетарианец от вас, както имам приятели, започва да отмалява силата на човека. Месец, 2, 3, 5 година. Ако издържи, обикновено са 5-6 месеца, значи първия срок е 120 дни, втория е 240 и третия е 360. След 360 ден организма всичко си произвежда сам, дори само да пиеш вода. Или защото дишаш. И тогава, като си произведе всичките необходими витамини, микроелементи и работи за организма, има такава мощ и сила, че нямам думи, а мъжете всички стават жребчета на 80-90 години. Не се шегувам, не ви казва друга диагноза. За това ще цитирам нашия приятел, който вчера се обади, Иван, който към 80-те години, казвам го вече за 5 или 6 път, това е пример, ние с Силвина преди 2-3 месеца бяхме на гости на него и жена му в едно далечно и глухо станжанско село. Преди 9 години е тръгнал по пътя. Преди 9 години. Тогава е чул за учителя да прочете нещо за чистене на тялото от полбек, защото е имал 12 болести. Хубави болести, диабет, високо кръвно. Защото вика, седех по 2-3 пържоли, 2 литра обязателно хубаво червено вино, половин литър огнена вода над 50 градуса и 2 шопски салата. Всеки ден. И по една шепа от хубавите лекарства. По време, вика, сядам на 70 години, вече съм ги прехвалил, пенсионер съм, вика, все по-зле и по-зле, така ли, я да видим книгите, слушам какво става и започвам да го прилагам. Малко, ама го прилагам. Вие мислите, че след като сме си замърсявали тялото 20, 30, 40 години, за 4 дена ще ни мине или за 4 часа, та дори за 4 месеца. Няма такива. Една година за всеки 10 години. Това е минималният срок. Значи, ако аз 40 години съм си замърсявал тялото, минимум 4 години горе-долу да си върна здравето. Казвам горе-долу 4 години. Още толкова и тогава вече мога да ставам и да лягам и да казвам, елате да ми видите вътрешните органи, колко съм здрав. Значи Иван вика, преди да отидем там, Байран, и казва така. Исках да видя, вика, 1000 лицеви опори, кой от младежите, които всеки ден са на спа център и на фитнес, ще направи 1000 лицеви опори за толкова време, питам аз. А не яде година и половина вече чай и водичка. Година и половина, Иван, нищо. Вика, спя по 4 часа, имам сила. Аз ако не мина по билите днеска 30 км бос, зими и лед, сутини вече са студена вода. Като камък. Вика, свалям си часовника, слагам го и почвам. 1000 лицеви опори ги направих за 48 минути. Питам аз, кои спортистчета ще го направят на 80 години? Приказки от 1001 нощ говори Георги Изводски, затова нека ме вика, че да задат панталон и се прави. Сладури, нека ми го казват. Аз им прощавам и на други работи ми казват, ма викам, вижте какво момчета. Като в прав текст ми го казват. Ти приказки говориш, Георги, ти чуваш ли се, да си спиеме тук кафето, ние ще пиеме ракета, ти там пи тия булумачи. Ти булумачи, викам, чайчета, това работа, ние сме тук. Момчета, вие ми говорите, защото са на 25-30 години. Ама само след 1 или 2 години, защото и на тази възраст идват болести. А сега се е съкратил.
на 40 години вече ще почвате да ми пищите. И да казваме, какво да правим ние? Каква стана тя? Еми стана, защото не внимава. Това е страна, която ви говоря сега, е материалната страна на нещата. Да внимаваме с храната, защото цялата тибетска медицина, дето съм изчел източа, пише така, във всяка една книга почва. Ние сме това, което ядем. Ние сме това, което ядем. Който е чел тая окултната източна медицина, ще го потвърди. Защото ядем по 3, 4, 5, 6 пъти. И това най-много се разслага. Но ние сме и това, което пием, ние сме и това, което дишаме. Но има нещо, което е по-хубаво от това, което ви казвам. И аз съм срещал свети и съвършени и прекрасни хора, които, разбира се, ако искате месо, ще ядат. Не ядат месо, но може да го ядат. Може да пиете алкохол и ще го разградят и ще замине. Пред нас един беше на Рила преди няколко години и вика, момчета и момичета, вика, това, което говори Георги е важно, защото им говори за степента на съзнание. Ако не е чисто съзнанието, чисти мисли, ние сме едни наистина хора, които обичат целия свят. Чисти чувства. И чисти дела да правим, да не тъпчеме бравката, да не късаме цветенцето, дори да го поднасяме на любимата, защото не е необходимо. Ако е билка, да. Значи живееме, вече сме ведоми, т.е. невежеството сме го оставили. И той вика, аз вика ще го потвърдя и спи 16 кафета, едно след друго силно кафета, отиде и се легна да спи. Знаете ли на всеки обикновен човек какво ще стане? Аха. Не само силно сърцебиене, не само ще му се качи кръв, но и трябва да ходи до поликлиника. 1000%. Видях човек, който изпи нормален човек, спортист, як футболист, половин. Значи и там може би си били 20 кафета, той е половин. В тенджера ни вареше домакината кафе, той го изпи около малка тенджерка така, обаче изпи почти половината тенджера или една трета от тенджерата. Това беше вечерта. На другия ден го виждам в 8 часа, с бързата помощ го закарах в поликлиниката да го свестява. След 6-7 часа. Тогава вече. И аз като го видях, преди го качат, го гледам да го слагат на това. Значи не се шегувам, но тялото му се дигаше на около 10 см, като дигаше от туптенето на сърцето. Аз съм го преживял същото. На мене ми отскочи, тялото ми отскочи за част от секундата, сигурно на една педи от леглото и като падна, стаята се събуди около мене, как в военноморската болница. Но аз за примерно от друго и ще ви кажа от какво. Сърцето е толкова мощно, че тук, подскачаше и целият сърце, целият би бил. Ние го качиха санитарите, хай да го правят. На системи и помита. От кафе, но той не може да владее тия работи. Беше обикновен автоматьор там. Но не от Рила ги владееше. Изпиха едно и също количество кафе. Ще ви кажа, че като лежах във военноморската болница след един хубав въздушен инцидент, по-голям съм нямал от него, беше 2 часа след полунощ, когато изведнъж усещам, аз не съм мигал много. Не само там, като бях и после, с месеци, докато започва да спя, 72 денонощта съм разпънат, тогава не може да спиш, болка. И беше на 4-ти или 5-тия ден, както си лежа, една болка през сърцето, казват, че сърцето не боли, но такава болка не съм изпитвал, но тя беше за миг. Толкова мощна, че като му удари в сърцето, се отлепих на една педия, нагоре ме изхвърли тая мощ, като тупнах и двамата около от двете страни на моето легло спяха. И двамата изпочупени след катастрофи. И се събудих. И дото, пати Георги, какво стана? Това по-младо момчето. Викам, чупи една ампула аналгин и ми я изсипва в устата, защото шума от болка. Аз бях спрял да обезболяващ. Той ми чупи така и без нощчето. И без вода, разбира се. И след 4-5 минути болката отих. Казвам на другия ден на доктор вика, за първ път, вика, по книгите съм чел, но виждам,
човек, през който Тръмп е минало през сърцето. Тръмп вика, ако нямаш такова здраво сърце и разбира се Божията воля, значи е така, вика, ти щеше да отпътуваш моментално. Нашите мисли, нашите чувства и нашите дела са по-важни дори от водата, въздуха и храна. Наистина е така. Значи нашето съзнание трябва да командва неща. И в нашия ръце е да започнем да се управляваме. Обаждат ми се много болни хора, почват да пищат. И аз викам, синко, лекарите не ти ли казаха, че като имаш рак на най-опасното място и винаги е злокачествен, може да кажа, къде е неприя жлеза, викам, моментално трябва да вземеш мерки за прочистване на това тяло. Прочистването става като ще биеш поклони, ще се молиш, пост и молитва, затова не напразно се казва. И викам, сега ми се обажда след като една година вече имаш тия симптоми. Ако беше казал, при една година ще бъде много по-лесно. Сега с какво да ти кажа? 42 дена да кажа само на топла, дестилирана вода. И тогава всичко ще ти се изяде в организма. Как сега ще кажеш 42 дена? Па ти си половин човек, ти си спаднал с 30 килограма. Добре, че е бил 100 кила. Ако беше като мене с 30 кила, ще остана 20. Толкова. А той имал. Казах му, поне викам сега да закърпиме работата, да видим, викам, но нищо не ти обещава. Викам, тия лекари били и са в част, моите момче. Ма те казват, яш пи всичко спокойно и минаваш на химиотерапия. Как химиотерапия, бе? Те ще отлагат. Значи химиотерапията и операциите само в крайен случай. Наистина не може без това. Аз не съм против медицина. Медицината е прекрасно нещо, но медицината потушава нещата, но вие много добре знаете, че причината е важна. Времето няма да ни чака. Ние трябва да се приспособиме към тая действителност. Ние трябва да станем по-добри, по-умни, по-любвеобилни, да си намалим и да си внимаваме вече какво слагаме в устата, защото още Исус е казал, вика, не е толкова важно това, което взимаме, което влиза в устата, това, което излиза. Да, обаче вече е време да се замислим и за това. И този преход, който тече и вътре и вънка, не е шега. Той съществува. Много хора не искат да го видят, но това става за тяхна сметка. Слънцето за силни интензитета си, за всичко това, което ви говоря, може и няма да говоря, защото всичко го има в интернет. Натискаш клавиша. Излиза. Излизат много работи, които вече учените ги установяват и доказват, че има преход. А не може да няма. Има някакви много големи промени. Това е голямата промяна. Ние пътуваме и няма начин. Земята, щом се промени, и ние се променим. Слънчевата система, щом се промени, и ние. Галактиката, щом има промени, и ние. Но ние трябва да се променим съзнателно и да се приспособим, а не да чакаме условията да се променят спрямо нас. Няма да стане. Просто няма да стане. И когато от много години насам им казвам на моите приятели, викам, вижте, ако си болен, ще носиш на плажа очилата. Ама тъмни. Ако те болят очите или имаш някакво заболяване. Иначе си длъжен да свикнеш да гледаш блестящата повърхност на морето, да гледаш без очила. Слънцето сутрин вече ще го посещаш. Но Бачо Иван, за който говоря, за лисивите опори, каза така. Той гледа слънцето
дали е лете или зиме, час-два, право в слънцето и вика, нищо ми няма. Така ли? Така. Отиваме, ви казва се жена ми на София, да си очила. Ти офталмолог, една жена. Там им вика едно лазерно устройство, поглеждаш, казва ти има ли ти нещо на очите вътре на всичките работи и вика какво ти е зрението и така нататък. 20 лева струва пек. Жена ми мина, оправиха всичко дълго и аз отивам при лекарите и викам, аз може ли да погледна тук? Ще си плата тия там. Тарифата където. И тя вика да. Имаш някакви оплакване? Вика, не, нямам оплакване, ама казах, понеже по час-два гледам слънцето, нещо да не ми изгоряла ретината, там разни работи. Вика, аз и не разбирам. И тя вика, да, час-два слънцето ще гледаш. И викам, гледам право в него. Тя поглежда, но вика, очите са ти напълно здрави. Виждам и наблизо, и надалече. Ще е нормално. 80. 8 по 10. Понеже бях чел преди това в източните книги, как постепенно, с увеличаване на това, можеш да гледаш слънцето и да го гледаш, след това адептите гледат право слънцето. Байван да не е бил случайно в Тибет. Да не се обучавал по източната окултна наука. Не. Той вика, там не. Аз вика, си бях. Един руски вика учен, който там някакви книги чел, Пол Блек вика за дистилираната вода, я пих. И учителя Бениса Донов или Петър. Това са ми духовните водачи. И от книжките вика, успях да стана това, което ме виждаш. Така е. Понеже наистина сме за първ път тук, аз си дам възможност, за да стане беседа, а не лекция, да ми задавате всички видове въпроси и няма да се смущава. Онзи, това, което знам и мога да отговоря, ще кажа. Но, така да не казвам голяма дума, голям залък клап няма, голяма дума не казвай, не е имало въпрос, който да ме затрудни, но ако не трябва да го чуе задаващи, аз не му казвам, а отговора си остава за мен. Но, не се притеснявайте, може да ме попитате за всичко. Само, че не дълги въпроси, сега един стави и вика, я ми кажи за устройството на Вселената. Верно, мога да му кажа 2 минути. Какво ме пита? Най-напред ние нямаме термини за това. Нямаме човек, няма, как да кажа, няма образи, символи, които се покриват, няма алтернатива. Основа. Ето, аз мога да ви кажа, искате ли да видите Бога? Учителя казва, аз всеки ден виждам Бога и всеки ден говоря с Него. Да, аз също. Ма как? Вижте, човекът отиде в църквата, защо са създадени иконите? За да си концентрира мисълта, значи да се съсредоточи и това е вид медитация. Тогава и молитва. Да има една точка, защото човек на физическо ниво иска да има. На мен обаче не ми трябва тази точка. Небето ми е точка. Но ако искате да видите наистина лика на Бога, гледайте Слънцето. Слънцето е най-голямата икона. Слънцето е най-голямото живо нещо и разумно същество, което дава живот на всичко. Искате, посещате Слънцето. То ти знае номера и лично познава всеки един от нас. То познава и мавката, разбира се. Защото и мавката има единен космически или небесен номер, както имаме ЕГН. Слънцето ги знае на всичките ЕГН. И хоп, изплаща тая енергия, която дава всеки Божи ден. На мавката 1000 от терга, на нас 10 терга, да кажем. Енергия е единица за енергия. Енергия идва от там. Така. Следователно, искаме ли да видим Бога? Ето го Слънцето. Може да си говорите с Него. Може да си говорите с дървото, с всичко. Всичко е жива природа. Дали ще започва да отвръщат, не знам. Защото и аз така бях някога. Говорех си, минаха 20-30 години и се получи вече обратната връзка. С Силвинка сме преди 3-4 месеца в Лондон. Там ни покани българската общност. И след беседата идва един симпатичен човек, малко прехвърлил вече средната възраст, може би към тежкане, и вика, Георги, искам нещо да те попитам. Ти можеш ли да говориш с
дърветата. Ми викам, така, може да съм доказал. Силвина поне непрекъснато с мене и може да каже някакви друг случай. Викам, с скала, ти не говориш с тях, ти говориш с духа. Затова индианците почитат духа на дървото, духа на реката, духа на планината, не знам, всичко има духове, наистина. И е хубаво човек да се обръща, дори да не ги чува, да се обръща начало, но всички, да кажа, след 5 или 10 години, а може би след 50, ще започнат да контактуват. Няма начин да не чуват природа. Те дори сега вече много са започнали да имат тая връзка. И той ми каза така, аз съм, вика, градинар. Много обичам да ходя бос, ама англичаните, дето съм, вика, дето им гледам там градината, някакви за може да ходят, не ми дават да ходя бос, защото не било имало, така да се каже, вика, трябва да се пазя, има инструкции по безопасност. И тази инструкция по безопасност не ти дава да ходиш бос по поляната там и вътре между храстите и между това, дърветата. Най-интересното вика, че каквото отглежда, на всичко вика аз му говоря, пея му и му излъчвам любов. Моята градина вика, нищо не се пръска, нищо не се тури, а всичко прекрасно расте. Еми той го тури, той го пръска, той го полива, не че няма полива, ама го полива с любов. Ама вика, искам, гледам вика, че храстчето и цветото иска нещо да ми каже. После вика леко да се клати, усещам, вика, че има някаква вибрация, тя идва до мене, ама не мога точно да разбера каква е. Викам, спокойно. Ще дойде това време, когато наистина ще започнеш да чуваш гласа и на най-малкото цветче ще ти говори. Както аз доста години, 10 години бях рокал, ама чак сега, когато отива, билката казва, скъси от мене, но знаеш колко да оставиш, за да мога аз да се разпространявам. А това ти казва. Иначе вика, дава ти разрешение, защото ти си бишата разумно. Но те предупреждава. И така, преминаваме вече към въпроси и отговори. И след това има време. Аз смятам, че Силвина също ще каже нещо. Ако иска, може и да изпее. Тя си е професионална певица и тук има нейния прекрасен диск. Разбира се, с 10 духовни, окултни, езотерични песни, които половината са на учителя и другите са също много хубави. Така, че аз като те хваля тебе, аз ще се похваля и себе си за книгите. Аз не съм чак толкова скромен. Да, книгите са ми добри. Така. Но сега да преминем към... Или искаш ли сега да кажеш няколко думи и после въпроси и отговори? И накрая ще направя една лечебно-оздравителна медитация. Така, специална няма така. То подарък на града и на вас, че сте ме почели. Тя ще бъде малко по-различна или как може да се каже? Вид медитация. Да. Помислете си сега за въпроси и спокойно. Ако може да започнем. Значи въпросът ми е за непоисканото добро. Чета различни неща. Значи срещам така. Вселенски закони прави добро, а каквото ще да стане. Така. Друго място чета, че ако не ти поиска добро, просто не го давай, защото се връща върху теб, удрата и поемаш негативи. И сега границата е много тънка, вероятно, и е трудно човек да прецени наистина кога трябва да се намеси без да му искат нещо. Така. Сега ще ти го отговоря пълно и ме слушате всички. Прекрасен въпрос. Отгоре ти е даден. Новата българска поговорка е няма ненаказано добро. Прекрасно. От кой обаче е създаден? От егоист. Другата е не прави непоискано добро. Също е абсолютно верно. Обаче истината в основата на двете е да получиме дара на различаването, да го усъвършенстваме. Дара на различаването го имаме като отпечатък у нас като програма.
Ма той е едно чисто лище и отгоре пише да на различаване. Прекрасно нещо. Обаче не е пълно. С нашия живот и нашата опитност ние трябва най-напред този дар да го усъвършенстваме и след това вече да започнем да действаме и няма никога да сбъркаме повече. Дара на различаването между другото се усъвършенства всеки ден. Какво е това? Да разбереш ментето от истина. Два пръстена има на масата, двата са златни, двата са абсолютно еднакви, един е чисто златен и е тежък, другия е само позлатен. Не ти дава да ги дигнеш, защото ще ги разбереш веднага, че едното е позлатен алуминий, а другото е чисто злато, което е 25 пъти по-тежко от алуминия. Но ти само ги гледаш. Там е челно. Като ги гледаш, да ги разграничиш. Защото разберете ме, че когато ги погледне един златан, не знам какво му казва, той е придобил усета. 20-30 години е ювелир. Или само като си сложи ръката, вика, може ли си сложи ръката? Без да ги пипа. И казва, той е менте, той е истински. Това е дава на различаването. Докато ние не го усъвършенстваме 100%, ние винаги може да се подвеждаме под ментето. Един приятел има цех такива за биохрани, той е честен и почтен човек и не иска да лъжи обществото, като слага, разбира се, аромати, като слага отсветители и като печели. Вика, аз малко печеля, но толкова колкото. До той, негова е крилатата поговорка, която казва: българското менте е най-доброто менте в света. Това е така. Значи ние сме много големи специалисти и по ментето. Като чух, че ония дето са направили менте мед, който се закаросва 30 тона и го изнесли, разбира се, в Франция, обаче французите го дали на германците да го изсадят и ги върнаха. Менте мед, който се захвати и в никакъв случай не можеш да го познаеш. Сложни лаборатории, изследвания и така нататък. Това вземаме нататък. Първото нещо е ние сами да усетиме нещата. Като бях преди години, докато не ми забранят да давам просията е порок. 1000 на 100, 2000 на 100. Аз си тръгвам за 10 лева от къщи, карта за пътуване има и цялата гадска на София. Това го гледам лев, ноня 50 стотики, ти видам се нищо, само картата сменя. Ако не беше пешаш, трябваше да си хода до нас 10 км от центъра на София. Няма такива работи. Дава се наистина на нуждаещ се човек и това трябва да си го изработиш. Да го разбереш, това къде после дали наистина се нуждае или не се нуждае. И никога вече пари. Викаме, ала стане, ще купи един хляб, един гевек, 2 вафли. Пари забрави. Защото парите веднага преминават в какво? Цигари и алкохол. Така. Продължаваме по-нататък. За да различиме добре поисканото и непоисканото добро, когато човек идва. Преди да ме помолят 3 пъти, аз и не питам да лекувам този човек. Един път, втори път и трети път със сълзи очи и с вяра. Не моля. И след третия път